Това е големия размер на куфър модел 2050 на марката Perfect Line. Размера е 74 на 47 на 31. Като всъщност това е куфъра. Това е теглича на куфъра. Това е дръжка за носене на куфъра. Куфъра има опция за заключване. Този цвят е наситено розово, като се предлага и в други цветове. Така изглежда куфър модел 2050 отвътре. Допълнително отделение и ластик за връзване на част от дрехите. Куфарите имат и разширение. Всъщност така изглежда куфара, когато се използва разширението. Това са колелцата на куфара.